Здравейте, с настоящият урок ще ви представим как чрез промяна на захранващата температура на котела програмата автоматично актуализира и променя широчината на радиаторите, т.е. преоразмерява отново тези радиатори. Например, изпълнен сте проект с подово отопление на партера, след което на първия етаж сте проектирали комбинирано подово и радиаторно отопление. Финиширали сте проекта с схематичен изглед, където ясно са представени вертикалните клонове и топлоизточника. В случая топлоизточника е котел. Селектирайки котела и извиквайки таблицата с данни, в полето, което контролира захранваща температура, е маркираното. По подразбиране системата се изчислява с 70 градуса на захранваща температура. Като е важно да се отбележи, че всички стойности, които са в скоби, са такива по подразбиране. Да разгледаме първия радиатор от ляво на вертикалния клон. Забелязваме, че е оразмерен и съответната му широчина е 700 мм. Какво би се случило, ако зададем, например, температура от 55 градуса на котела? Автоматично изчезва оразмерената стойност и посредством бързите изчисления F, Shift и F10 да видим какво ще се получи. Стойността от 700 мм автоматично се промени на 1200 мм. Нека да опитаме с по-ниска стойност какво би се случило. Да, забелязвате, че при такива стойности на захранваща температура трябва ръчно да се въведат стойностите на радиаторите в таблицата с данни. Ако опитаме с 100 градуса, забелязахте същия радиатор, вече неговата дължина чувствително намаля и е 40 см или 400 мм. Къде контролираме тези автоматизирани оразмерявания при различна температура на котела? Това става в изчислителния модул, натискайки F10, преминавайки през съответните раздели, отиваме в опции за изчисление. Със съответното поле опции за топлинно изчисляване. Маркирайки го, забелязвате важните три полета, които са свързани с радиаторната система. Тоест, за да спрем процеса на автоматичното преоразмеряване, трябва да се размаркира тази опция. Нека да го направим и да видим какво ще се случи. Връщаме се в редактора, скриваме списъка с съобщенията и да се върнем към котела. Маркираме го с температура по подразбиране и пускаме на 10. Забелязвате стойността, която беше преди това, се запази на радиатора 400 мм. Добре, нека сега да опитаме с следващата стойност от 55. Какво ще се случи? Отново стойностите се запазиха, т.е. единственият начин за да променим автоматизирано да се преоразмеряват при дадена промяна на захранваща температура е в опции за топлинно изчисление. Т.е. тиквайки ги,
Може да оставим тази опция е полезна, затова самия потребител да определи опциите. В противен случай това е полезно, когато нямаме каталожни данни за например, прекалено тесен радиатор. В случая да го размаркираме и да разгледаме резултатите. Да, отново се промениха широчините на дадените радиатори. Благодаря ви за вниманието.